Здравейте! Ето, че 2018 година чука на вратата, а с нея и куп изненади от нас. Новото мото на Too Sport for Life през едната година е Don't just go through it, grow with it. Ако искате и вие да растете заедно с нас, днес имате невероятния шанс да го направите. Ако искате да подобрите силата си, ако искате да подобрите функционалността си и качеството си на живот, силата декодирана е за вас. Това е програма базирана на дългогодишния ми опит. Използвам най-добрите методи в световен мащаб и заедно с нея вие ще подобрите тези качества. Най-хубавото е, че може да вземете програмата на цената, която е невероятна. Празична цена на силата декодирана само сега. А още по-якото е, че аз, Кирил Райков, ще тренирам заедно с вас. Това 3-месечно предизвикателство от началото на годината ще го направим заедно. Ще имаме група, вътре в която ние ще коментираме как вие растете и как вие ставате по-силни със всяка изминала седмица. Не изпускайте шанса си, запишете се сега!